понеделник вечерта на стената на плача в Йерусалим беше проведено бдение в памет на загиналите при нападението на Хамас срещу Израел точно преди месец. Роднини и близки запалиха 1400 свещи в памет на 1400-те жертви, загинали при безпрецедентните трансгранични атаки, извършени на 7 октомври от бойците на Хамас. Десетки се събраха, за да присъстват на бдението със свещи, което се проведе след падането на нощта. Израел все още е в траур заради стотиците жертви, убити при кървавото нападение, много от които цивилни, сред които деца, жени и възрастни хора. Специалистите по съдебна медицина все още работят по идентифицирането на част от тях. Десетки други семейства все още търсят новини за над 240 израелци, които бяха взети за заложници в Газа. Върху стените на стария град в Йерусалим бяха прожектирани изображенията на хората, отвлечени в ивицата Газа от Хамас. Те бяха похитени по време на смъртоносните нападения на Хамас срещу кибуци и израелски военни позиции, граничещи с ивицата Газа в южната част на Израел. Много израелски младежи, които се бяха събрали на голям музикален фестивал, също бяха отвлечени. Петима заложници вече са на свобода, което дава известна надежда на семействата на тези, които все още са в плен. Миналата седмица Израел съобщи за първото спасяване на заложник, жена служаща в армията Ори Мегидиш. По-рано Хамас освободи Джудит и Натали Раанан, майка и дъщеря, както и две възрастни жени на 85 и 79 години. Хамас заяви, че ще пусне останалите в замяна на хиляди палестински затворници, държани от Израел, но израелските власти отхвърлиха предложението. По-рано през деня стотици членове на семействата на заложници, държани в Газа, се присъединиха към поддръжниците си пред парламента на Израел в Йерусалим, за да призоват за освобождаването на своите близки. Мащабът на разрушенията от атаките на Хамас все още се усеща от Израел месец по-късно. Израелските военни предприеха опустошителна операция в опит да унищожат членовете на групировката, в резултат на която са загинали повече от 10 000 палестинци в Газа, според здравните служители на територията.